Привличаш това, което искаш. Привличаш това, което още не си излекувал в себе си. И ако си честен със себе си, това не е първия път, в който това ти се случва. Просто продължаваш да го наричаш лош късмет, съдба или не останаха свестни хора. Вместо да си признаеш, че част от теб все още избира познатото. Защото проблемът не е, че не знаеш какво те наранява. Проблема е, че все още не се чувстваш готов да пуснеш това, към което си емоционално привързан. Затова продължаваш да срещаш едни и същи хора, просто с различни лица. Знам, че го наричаш лош късмет или съдба, но всъщност това е паметта. Стара рана, която търси нещо познато. Душата иска любов, но раната иска разпознаване. И затова избира това, което е познато, дори когато я наранява. Защото понякога ние не се влюбваме в любовта. Влюбваме се в емоционалната дистанция, гоненето, чакането, объркването. Човека, който не се усеща като дом, защото докосва същата рана, която никога не сме излекували в нас. И тук хората се разделят на два типа. Едните продължават да гонят любов, докато постоянно предават себе си за нея. Остават твърде дълго, игнорират сигналите, омаловажават нуждите си и се надяват този път да е различно. Другите започват да разбират, че любовта не трябва да се усеща като тревожност и оцеляване. И вместо да гонят, започват да избират. Защото истинската любов не е тревожност, не е объркване. Не е да се молиш да бъдеш избран. Но когато нервната ти система е свикнала с хаос, спокойствието често се усеща скучно и непознато, а емоционалната недостъпност като химия. И точно тук започва самосаботажът. Когато знаеш, че нещо те наранява, но пак се връщаш към него. Не защото не виждаш истината, а защото част от теб все още свързва болката с любов. В момента, в който започнеш да се излекуваш и да работиш със себе си, спираш да преследваш и започваш да избираш. И изведнъж моделите изчезват, защото вече няма на какво да те учат. Не привличаш правилния човек, когато се преструваш, че си излекуван. Привличаш правилния човек, когато раната ти спре да избира вместо теб. И истинският въпрос, който искам да си зададеш сега е: колко още ще наричаш любов нещо, което постоянно те наранява?